Здравейте, скъпи приятели, отново с въпроси, които сте ни изпратили. Константин Димитров се интересува от новостите в колата на Мерцедес за този сезон. Стана ли ясно за какво точно са използвани токените? Дали е направена стъпка напред при двигателите и по какъв начин може изобщо да очакваме представянето на Мерцедес и през тази година? Значи, в новия брой на списанието ни подробно сме описали поред представянето на всеки един от автомобилите и онова, което има като информация за изменение, за развитие в всяка една от колите. При Мерцедес наистина Джеймс Алисън не конкретизира зоните, в които са използвани двата токена, но специално при двигателя стана ясно, че напълно е сменен блока на двигателя, че вече не използват алуминиев блок, а използват една съвсем нова, много авангардна, много интересна сплав. Това в най-малка степен е обусловено от промяната в правилата. Двигателите вече трябва да тежат не 145, а 150 кг, а тази нова сплав е с по-малък коефициент на топлинни разширения. Изобщо дава една стабилност на двигателя, която е необходима при положение, че ще имаме 23 състезания и двигателя по един или по друг начин, както обясни новия шеф на отдела за двигатели в Bricsworth, Томас, тази цялата конструкция е по-добре гарантираща една стабилност в използване на 8 състезателни уикенда. Така че, естествено, имаше проблеми по време на диноизпитанията през зимата, които трябваше да бъдат ликвидирани. Имаше проблеми в интеграцията с трансмисията, на които станахме свидетели по време на предсезонната подготовка, защото самата скорост на кутия, задното окачване, те практически са без изменение спрямо това, което имаше през 2020 година. Токените, естествено, големия въпрос, който се разисква от всички експерти, в много голяма степен се смята, че са свързани с промяна в двете краш структури, в задната част и отпред в конуса, който е под конфигурацията на носа, която виждаме така ярко всеки път по време на представянето на автомобилите, движението им на пистата. Значи, задната структура се смята, че е по-тясна. Не казвам обаче, че това е точно така, просто предлагам онова, което има като предположения, като анализи от страна на наистина хора, на които поне аз имам много сериозно доверие. Предната част е променена, защото трябва да бъде изменена в най-малка степен цялата конфигурация, цялата конструкция на връзките на предното окачване и кормилната уредба с кокпита, защото миналата година имаше DAS. Спомняте си, тази система вече не може да се използва и сега без нея трябва да бъде преработена в най-малка част цялата конструкция в тази зона на предното окачване. Там със сигурност има промени, които са били свързани с изменение на самата конструкция на автомобила, на краш структурата, на предната част на монокока, макар самия монокок да не е променен. И всъщност така очакванията, разбиранията са, че това са двете зони, в които са нанесени най-много корекции. Аеродинамиката е също доста сериозно променена. Тя е оптимизирана във всяка една повърхнина на автомобила, за да стане то още по-добър, с известно допълнително прилепване към всички компоненти вътре в автомобила, които пък също са с известна промяна на разположението. Примерно мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия, има нова позиция и всичко това е с цел да се стесни максимално, да речем, задната част, за да се компенсират промените, които бяха направени в пода, в скъсяването на перките в вътрешната част на кутиите за задните спирачки и така нататък. Така че доста промени са направени, макар колата да изглежда много близка до миналогодишната. Мисля си, че в хода на шампионата ще научим все повече и повече детайли за това как точно е променен автомобил, но Мерцедес по принцип работи така, че
всеки един компонент се оптимизира за следващата година и тук за сезон 2021 всъщност автомобилът е доста променен във всички свободни зони, т.е. аеродинамика и задвижваща система, и е променен като конструктивни елементи там, където е било необходимо да се изменят елементи, свързани с представянето на автомобила. Да видим в крайна сметка какъв ще е резултата от работата, която е свършил отбора. Иначе, пак казвам, самото представяне с някои по-конкретни цифри сме направили в списанието ни за този месец. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.